Добър вечер отново. Този път е малко по-ранен час. Чакай да си ги такова. 11 без 5 през нощта. Но иска да направя запис, просто защото съм малко разстроена по една тема, личен въпрос. И викам, чакай, Белки ми олекни. И наистина, като се замислих, аз напоследък много по-добре се чувствам, не когато само слушам и се храня от Словото, но когато изподелям, защото, както казва Исус, може би това което се случва, както казваше Исус, моята храна е да върша волята на Отца, когато волята на Отца, това се чувстваше нахранен, когато споделяше Божието истини, Божието царство. Например, това беше контекста, когато сподели с жената на кладеница. И тогава той се почувства нахранен. И аз, когато вече и моята работа и не се чувствам нахранена, не когато приемам храната, но когато я раздавам, нали, след като се нахраня и аз. Ето, между другото, ето ми е последната картината, която до известно време липсваше и за която умувах, че Господ ще промисли и промисли най-доброто. Виждате колко като е почти еднакви цветове с голямата възглавница, а другата беше тази. И такива ми ти работи. Господ е верен, той вече комплектована е стаята. И ето. И така. Отново я показвам. Това е изцяло Божия дизайн и снабдяване на всички мебели. Тъй, че да напомним това чудно нещо, което Господ прави в нашето ежедневие. Споменах ли аз как започнах, само с картина дали започнах, че тая вечер малко съм разстроена, защото вчера имах разговор с един, който имам явно някаква душевна връзка, която все не може да оправя. Аз съзнателно се вързах с него като за отношение и душевно все още не съм свободна, може би направя грешка, даже още не знам между другото. И сега малко ми стана гадно, тъжно и навлязах в една дупка, но искам да изляза и една от причините за да направя този запис е Белки ми олекни, но имам и, разбира се, нещо друго да кажа, не само да се оплача, нали, или да си кажа моята болка, просто искам да кажа, че това го споделям, за да знаете, че понеже, защото си спомних, че Павел казваше да се хвалим с немощите си, нали, имайки предвид, че аз говоря основно добри неща и наистина основно Господ наистина е много напред, смисъл много по-близо съм за отношение с Господ и усещам Неговата любов и само хубави неща виждам от Него, но имам някои други области, особено специално тази, нали, все още е слабост и недоизясненост и грешки правя все още в тази област. Мисълта ми е да споделя и това, че, както казва Павел, да се захвалим с немощите си, не само с, нали, всичките добри неща. Но другите добри неща са по-важни все пак, защото за да се насърчим един друг. Защото аз самото се насърчавам чрез някой, което ми прави впечатление, му освободи, ме насърчи. Веднага искам да го споделя с вас, защото Белки някой от вас също, на някой от вас също помогне, освободи и доста се освобождавам от разни неща. И имам едни любими проповедници, които слушам. Те са основно руснаци, плюс на моя пастор, където няма никаква разминавка и това отговаря на моето духовно състояние, техните проповеди, които, нали, в техния стил и дълбочината, която е. И някои състояния, които аз не съм ги мислила, че са от Бога, или пък аз съм мисля, че нещо не е наред с мен, се оказва, че аз съм наред била с тях, аз съм била наред, а не оттам вора нещата са наред. И сега, разбирайки това нещо, и си казвам, Господи, благодаря ти, защото съм се чувствала виновна за нещо, което всъщност съм била права, нали? Затова е важно да познаваме Бога, да познаваме истината. Но понеже има много религия и все още се борим с това нещо и все още от амвона звучат някои неправилни неща. Едното от нещата, които нали, на него Господ му открива като негов пророк и проповедник, помазаник, който той е издигнал в Русия, че, нали, проблемите в църквата и въобще нещата какво се случва. И беше ми открито, че наистина забелязах, че е така и в личен опит смея да кажа,
че наистина в амвоните много се говори за ето как да слезе Святия Дух, как да работи Господ как да посети Господ вас, нали, да имаме чисти сърца, да имаме жажда, да се молим много и все се набляга на това. Основно на тези трите неща, като основна причина за да слезе Господ върху вас, т.е. да ви посети, да направи неща. Обаче, вика, мен беше показано, че това е много неправилно, защото, вика, това означава, че все върху своите си неща фокуса, вика, набляга се, вика, а не върху кръвта. Нали, темата беше за правосвещеника Исус, който е съединил небето и земята, нали, и все още ходатайства за нас, и кръвта му, чрез което е всичко, поради което е всичко. И Святия Дух вика и каза, както каза, нали, той, нали, Господ ме спомена, че нима вика, аз заради всичко това слизам. Аз, вика, единствената връзка, която имам с вас, единствената причина кръвта на Исус, вика. И затова, че, например, да се спомним наистина, както и той спомена, мисля, нима сме имали чисти сърца, нима сме жадували, нима сме се молили, когато Святия Дух ни е посетил, за да ни открие Исус като Господ, нали. Само чрез Него наистина можем да разберем тази истина. Тъй, че в този смисъл, нали, всичко това е хубаво, добро, но е като следствие, а не като основна причина, която по принцип се набляга, съзнателно или несъзнателно, но това се наблягава по църквите. Ето, имайте, жаждувайте за Господа, ако не жадувате, той няма да слезе. Или няма да върши това, което върши толкова мощно. Имайте чисти сърца, ако няма такова. Или молете се така мощно, или няма такова. Да ви кажа всички и докато ги слушаш тия работи, и аз се чувстваш един гузен, така се набляга, така се афишира, че аз специално за себе си мога да кажа, както и той го споменават подобно нещо, аз, вика, се чувства, вика, все едно, че аз нямам май жадно сърце, аз къде слушам, вика, аз съм като че ли, вика, не жадувам. Пък, нали, уж жадува. Къде слушам, аз не съм моля толкова, както се казва, говори, как се афишира по амвоните. Аз вика, че нали, нямам чисто сърце или пък не жадувам или не съм моля така се афишира, така се набляга, вика, се напред, натяква, вика, и се чувстваш гусен. Аз така се чувствах, вика. И мен, вика, Господ, и аз наистина така бях. И си мислих, че не е нещо не с наред с мен. В същото време чувствам и виждам резултати, чувствам Божията любов и като емоция, и като мир и радост. Нали, това е една от причини, нали, основния плод на духа. Мир и радост, и не само когато си добре, но във всяка ситуация. Говорим. Това е мир и радост. Наистина усещането за Божията любов, защото слушам, че наистина Бог ни обича. Аз на това постоянно се фокусирам повече случаи гледам, се фокусирам, такива проповеди слушам. Защото аз нямам какво да покажа за Господи. Аз нито се моля наистина, както се говори от амвоните, нито чета Библията, както се говори от амвоните, нито жадувам. Аз обичам Господа, мисля, че всеки жадува по някакъв начин. Но така, както се говори от амвоните, като имаш чувство, че не жадуваш. Чисто сърце, какво чисто сърце? Такива неща те минават през главите. И не знам дали колко чисто сърце имам. Въобще не съм кандидат за някакво Божие посещение. А в същото време Господ такива неща прави, посещава и откровение ми дава. И викам, Господи, какво става тук, нали? А то са и нещата, които се чувства гузна, а пък едва ли не... Разбира се, чувствай се виновна за нещо, което не си, само слушайки тези неща, както се проповядат от амвора. И Господ вика, аз ще поработя с такива неща, това ще се спадне, това ще се игнорира, това ще се разруши и искам да предупредиш църквата, че това не трябва да се случва и аз слизам основно поради кръвта на Исус и да изискваме и да молим да пребъдваме в кръвта на Исус, в тази истина, всичко, което имаме. За отношението, благословенията и т.н. Например, вика, сега е личен пример проведи и аз наистина също го преживявала. Например, вика, нали, по едно време вика, не че е маняк, нали, но просто се случва, вика, да гледам футбол, вика, все пак е мъж, нали, и да гледам футбол, вика, изведнъж, като ме посети Святия Дух, вика, най-неподготвени, нито съм го канил, нали, аз постоянно общува, нали, то просто тогава момента е бил, че гледа футбол. И изведнъж, вика, като ме наблегна, като ме посети, като ме прегърна, като видях, усетих славата на Бога, присъствието му направи, вика, той е много малко хумористичен такъв, Святия Дух, ти така нерелигиозно му нападна, аз дори не бях подготвен, нито съм те чакал
плакал, нали, тъй татък гледам футбол, как така можа, нали, то малко да, нали, като на майтап, нали, защото се спомням там религиозните физиономии, които основно правим, че вижда само когато си подготвен, настроен, фокусиран на чисто сърце, аз задувам в момента, една физиозна физиономия, аз се помолих и тогава чакаме Святия Дух да слезе, вече той ще слезе, вече подготвени. А вика, той вика, ме посети най-неочаквано, вика. И аз вика, по принцип, нали, той е бил основно вече разбра като цяло идеята, нали? Може би и за това, но по принцип, ако се замислим, не сте ли чували примери? Аз съм чувала много примери, да слушам сега, като се замислих, че как Святия Дух може да посети най-неочаквано, тебе в най-неочакван момент, наистина, мен ми се е случвало, а не точно когато очакваш, когато си настроен, отиваш на църква, настройка, нещо да се случи, като че нищо не се случва, когато излезеш някъде си най-неочакван момент до теб стига нещо. А не в самото събрание, нали? Или пък на някой да посети, чрез някой да ти каже нещо, като дори не вярваш едва ли не, или пък вярваш в самото начало, нищо не знае още, и изведнъж чрез него Господ ти поговори. Нали? В най-неочаквано място, най-неочакван момент, нали? Нима той човек е правил, е бил много свят или е бил с чисто сърце в момента или като цяло. И тъй, че наистина аз викам, Господи, благодаря ти за тази истина. Аз вече разбрах, че аз не трябва да се чувствам гузна и виновна за неща, които като изслушаш тия амвори, ти наистина се чувстваш. То направо по-скоро било отдалечава. Да, вика, аз Господ, вика, казала така също време. Аз, вика, им прави нещо, когато направи такова нещо, вика, колкото да не ги разочаровам, вика, защото имам все пак някакъв завет с тях. Но вика, но това е причината. И аз това, вика, много ме един вид, нали, не знам как го е казал, но не ми харесва, нали. Не, това е основната причина, искам да се наблегна на кръвта. Това е основната ми причина за посещение. Единственото поради тази причина аз посещавам моята църква, нали, такова и Святия Дух, нали. Не обичам такива това не може да ме привлече, вика, каза, нали, Господ, нали. Тъй, че, мили мои, аз също това много ми направи впечатление, специално за мен, споделям го, освободете се и стига сме наблягали на такива работи. И да се чувстваме гузни, виждаш, като не се молиш, като не четеш Библията, аз не чета редовно, аз като слушам проповед, то се цитира, там ми се чувства достатъчно. Аз не мога да чета тая Библия като такова. Боже, викам, толкова обичам да я прегръщам, толкова добре се чувствам. Пък почна да чета някакси едно такова разхвърлено, такова. Разбирате ли? И той има също специфично слово за това нещо. Това е вече друг път ще го кажа, но няма значение да някои хора да не се съблазат. Аз не е против да се чете Библията. Той цял живот е чел на времето вика на четах, молитви с часове, но вика, стигна до Господ показа някои работи и сега вика в момента мен ми дават проповеди спонтанно, вика, без да съм чел Библията, без да съм подготвил, вика, и такива неща, такива дълбочини, направо ви казвам, невероятни. И не е цяло като не е против четене Библията, молитви като цяло, но вика, не се молим за неща, които вече ги имаме и се правим на големите молитвеници. Като ли само, разбирате, относно молитвата също е малко абстрахиран. Много се злоупотребява с това нещо. Една църква, която е напуснах преди 7 години, тогава се говори през цялото време за молитва и сега малко чух нещо оттам, сега викам да послушам 2 минути, отново за молитва се набляга. Демек, студен, като не станете, като не чуете, като не се молите, не знам с какво. И така то вари това нещо. Аз още тогава се чувствах товарен. Мислех, че аз не съм наред. Обаче се оказа, че не е така. Иш даже не е така. Че духа ми се е смущава, когато слушам тая проповед. Такива неща, които се говорят там върна с такива сериозни физиономии от пасторите. Те са искрено излъгани и те. Да дойдат на себе си вече. Стига се натоварили с неща, които е такова, които са второстепенни, даже може би и съвсем без тях може да се случат някои работи. Така е. Това е когато имаш слаба вера, тогава се молиш основно. Или пък неща, които не са описани ясни в Библията. И нещата, които са описани като благословения, аз дори не се моля. Здраве, изцеление, благословение, пари, имам ги толкова. Идея съм, като че ги имам дори да са последните пари и те идват следващи потока и продължава да идва, защото съм го повярвала, защото е така. Нали, такива работи. Практикувам всичко, което слушам. И действа, защото е истинно. Ако приема, че е истинно, нали, всеки според вярата му бива, разбира се, но такива ми ти работи, мили мои. И за последно да кажа, Маранафа, да не забравим това нещо, че Господ иде. Това е. Чакаме го. Благословени бъдете. Чао.